Няма проблем, Сърдитко, аз ще ти помогна. Благодаря ти, Кихавко. Пак заповядай. Вече знаете защо му викаме Кихавко. Превърни ни на хора, нея и мен. Стига ни този вид зелен. За да не ни боли, превърни ни в птичките. Превърни ни в птички, превърни ни в птички. Мъничко, закъсня да ни превърнеш в птички, любими мои. Направи ни отново в хора. Веднага! Добре, птиченце. И така, не взехме рачешките мустаци. В тази моя главица се зароди чудесна идея. След като доставихме плодовете на кралица Прекрасна, реших да проуча какво предизвиква гигантската кихавица на Кихавко. Всичко изглежда нормално в носната ти кухина. Сега да проверим алергиите. Глупи, донеси котката. Нормално. Гъши пера. Нормално. Вълна. Съвсем нормално. Сигурно е вътре. Ще се промъкнем като храсти и когато Сърдития приближи прозорецът, кръц, и ще имаме мустаци от космат рак. Хилди, лоша си. Още не намирам причината за гигантската кихавица на Кихавко и започвам да се сърдя. Говорим за сърдене, а къде е Сърдитко? Прибрах се. Хей, Сърдитко, откъде намери кенгурото? Ти ме изкиха в Австралия.